Аз, Красимир и моето семейство, Калоян и Красимир и Красимира Димови, ви каним да отпразнувате с нас абитуриентския бал на нашето момче. Заповядайте на 21 октомври 2023 в ресторант Португалския в Донганово от 5:30 след обед. До 12 искам да броите, тази нощ на бала се разбите. На здраве казвам аз за всички вас, на здраве нека да е за този клас. На здраве казвам аз, коя от вас е палавата маска на този клас. Най-красивите абитуриентки скъсаха от танци роклите и всички боси са по масите, напълни догоре чашите, горе чашите. До 12 искам да броите, тази нощ на 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. До 12 искам да броите. До 12 искам да броите. До 12 искам да броите. Тази нощ на бала се разбите. На здраве казвам аз за всички вас, на здраве нека да е за този клас. На здраве казвам аз, коя от вас е палавата маска на този клас. Най-красивите абитуриентки скъсаха от танци роклите и всички боси са по масите, напълни догоре чашите, горе чашите.